Papka? A gote? Čakaj, čakaj, spri sa malko. Ste veľa počini. E, to je na ožičke zelo kozu, skoro počela. Možeš kao fón sa čuva. To mnoho gadno, pitaj go. Ostavi je malko da go gotne. To nema ništa v ostatih momenta, je? Čakaj malo, čakaj. Sam si ti milak. A bi nisam glupo, sam nisam se kapavam da je ti sada. Ma ti zabrala si iz miski skat. Da, bej. Тя ти няма мушла. А си има детето как си яде второто пюре. Това ти дошла. Вчерата нима на първото, не ми за второто пюре как си яде си на онката ден. Обери ги хубаво. Аз ти така бях омазала много. Ти знаеш като пуснах на бързо коса, само... Ау, много гадно, това повече няма ти купувам такова. На картофи не би. Не, манч. Я бай, сви лопезата, бай, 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 бай. Май, он два вчера се го изяд с кефа, но ще не нещо. Той съм рожден ли? То нещо по-противен, то няма никакъв вкус на нещо. Ама съм зеленчук си. Не, ще го яде по-малко. Е, ще го яде цялото, няма да го яде. Как цялото? Цялото бурканче. Ей, бе, цялото ми. Цялото бурканче ми, то за едно хранение. Па кой ще е стърпи за цялото бурканче? Аз имам много гадно, знам, но само повече няма ти купувам такова. Умен. Нали трябва да ги пробваме първо, кое е хубаво и кое не. Дай малко водата. Чули? Абе глупости вода. Почва боя. Сега ще има боя да се спреш. Мале, мале, мале. Ей! Ще е на стара. Дръжи ме. Гледай там на екран. Ще бъде то. Едно ще влезне, две ще паднат. То не може да така е. То много да не може, не ти дам ти опитам. Ебе. Малко нищо. Това вчера беше много хубаво. Чакай, къде е Рагнал, моите? Няма мама. Така. Мале, аз съм то мога по ръката, но... Чакай, чакай. Не зор. Няма никъл. Умър. Много противно, но само нещо ще бъде такова и край. Няма да се повдига такава. Не.
Ще примигва си ложката. Много малко там, половин бутан. И ти ми кажеш, че ми е хубаво и кръмбишко. Има ли още един споря? Колко минути ти кажа там? Къде ви беше ми? Там отдолу няма ли минути? Да. А, 5:53. Ще се вдъсли. Аре да почине малко. О, няма. Да? Ти се засилила и така. А, трябва да го изключваме, че ще.